Двудневен международен научен форум с наслов 25 години академична специалност здравен менеджмент в България се проведе в Медицински университет Варна. За мен е чест да открия юбилейния международен научен форум, посветен на 25-та годишнина от създаването на първата в България академична специалност по здравен менеджмент. Специалност, която стана причина за създаване на факултета по обществено здравеопазване, която се превърна в фундамент за разкриване и развитие и на другите по-нови управленски специалности към факултета. 5 години след разкриването на специалността здравен менеджмент е създадена катедрата здравен менеджмент, преименувана по-късно в катедра по икономика и управление на здравеопазването. Давам си сметка, че 25 години в далечината на академичната история, както и в хоризонта на академичното бъдеще, са една причин проблем. Но за нас, които превърнахме развитието на академичното образование по здравен менеджмент в своя кауза, това са 25 години от нашия живот. Приветствие от ректора професор Красимир Иванов прочете заместник ректорът по научната дейност професор Христина Групчева. Надявам се, че юбилейното събитие ще допринесе за въвеждането на най-иновативните световни практики и стандарти у нас и ще създаде условия за още по-високо специализирано обучение на младите кадри в областта на здравния менеджмент. Поздравявам организаторите за техния ентусиазъм и професионализъм и пожелавам на всички успешно и ползотворно бъдещо сътрудничество. Бъдете здрави! За мен е огромно удоволствие от името на Медицински университет Варна да връча почетен плакет на доцент Емануела Иванова Райчева-Мотафова, доктор по икономика, за огромния й принос за създаването и развитието на академичната специалност здравен менеджмент и за дългогодишната работа, всеотдайност и професионализъм в утвърждаването на факултета по обществено здравеопазване. Почетният плакет на професор Красимир Иванов с лика на професор доктор Параскев Стоянов. Заповядайте, професор Матов. Доцент Мотафова връчи почетни плакети на хората, които с инициативност, активна дейност и отдаденост в годините са спомогнали за разкриването на специалността и за успешното й развитие. Ректорите – професор Димитър Камбуров, професор Темелко Темелков, професор Анелия Клисарова. Почетни плакети получиха професор Ангел Мирчев, доцент Невяна Фещиева, доцент Лиляна Хавезова, доцент Георги Маринов и директорът на най-големия институционален партньор на университета, университетската болница Света Марина, професор Валентин Игнатов. Заместник ректорът по международно сътрудничество професор Тодорка Костадинова връчи плакет за ползотворно партньорство на професор Вим Грот от университета в холандския град Маастрихт. Почетен плакет получи и Ане Шпрангер от Техническия университет в Берлин. За изминалите 25 години над 1200 души са завършили здравен менеджмент във Варненския медицински университет. Винаги се славила с интерес специалността, винаги е привличала голям интерес. Имали сме винаги желаещи да се запишат в тази програма и в магистърските програми, и в бакалавърските програми, по бакалавърската програма по здравен менеджмент. По-важното е, че потребителите на кадри имат интерес от тази специалност, от студентите, които завършват Медицинския университет Варна. Имаме много добра успеваемост. Нашите студенти имат много добра успеваемост в бакалавърската, в магистърската програма. Над 80-90% от хората, които завършват, се реализират по специалността в България и в чужбина. Признанието на работодателите за нас е много важно, защото като висше училище, като факултети, като специалност, ние искаме да създаваме кадри, от които обществото и бизнеса има нужда.